Периодично гладуване. Пълно ръководство от А до Я от доктор Камен Петков. Здравейте и добре дошли! Благодаря ви, че закупихте този курс, в който ще научите всичко за периодичното гладуване. Аз съм доктор Камен Петков и ще ви преведа през тази невероятна практика, която може да промени начина, по който възприемате храненето и здравето си. И така, какво точно представлява периодичното гладуване? Първото и най-важно нещо, което трябва да разберете, е, че периодичното гладуване не е диета. Това е ключовото. Периодичното гладуване е начин на хранене, който става още по-мощен, когато го комбинирате с практики като кетогенната диета или влизането в кетоза, за което ще говорим в следващо видео. Начинът, по който периодичното гладуване се появи, е благодарение на изследванията, които показаха, че отказването от храна за продължителни периоди има значителни ползи за здравето. В следващите видеоклипове ще разгледаме тези ползи и как те могат да се използват в ежедневието. Единственият проблем с гладуването е, че повечето хора не обичат да остават без храна. И аз не съм изключение, също не ми харесва да гладувам продължително време. Вероятно и вие не искате това. Така че как можем да извлечем максимална полза от гладуването, без да се налага да гладуваме в продължение на дни? Решението е в периодичното гладуване. Открито е, че когато ограничите приема на храна в определени периоди, можете да постигнете същите ползи, както при дългосрочно гладуване. Ето защо периодичното гладуване стана толкова популярно, защото вместо да гладувате в продължение на дни, вие гладувате само за кратки периоди всеки ден. Това е далеч по-лесно и постижимо, както ще обясня по-подробно. Нека разгледаме един типичен ден за повечето хора. Обикновено хората стават около 7 часа сутринта, закусват в 8, обядват в 12, вечерят в 5 и си лягат в 10. Това звучи познато, нали? Периодичното гладуване е толкова просто, че дори само пропускането на закуската може да бъде началото. Нашата основна цел е да имаме прозорец за хранене от 8 часа или по-малко. Колкото по-малко е времето, в което се храним, толкова по-добре. По същество ще гладувате около 16 часа на ден, от времето, в което си лягате, до времето, в което се храните. След това ще имате 8-часов прозорец, в който може да ядете. Това е в основата на периодичното гладуване. Планирате кога да ядете и кога да не ядете. В следващите видеоклипове ще ви покажем някои от най-невероятните ползи, които идват с периодичното гладуване.